Вие гледате Code Health TV, предаването, в което три гледни точки, моята, на Цецо и на госта, правят винаги 180 градуса. И как хубаво каза. Нали? И всеки път е различно. Да, бе. Аз даже не знам кога свършваш, за да почна аз. Представи госта, че на телевизия. Филип Търпов ни е на гости, на наш голям приятел, човек, който се занимава много така навътре с гейминга, същевременно е оператор, филмейкър. Как си, Фил, обикновено по това време се занимаваш с и други събития, организираш ли си тук при нас? Ами, знаеш каква е ситуацията в момента? По-трудничко беше, особено тази година, да направиш нещо, което по принцип е офлайн събитие, особено за много хора, които се събират на едно място. Да направиш гейминг събитие в това положение беше много тежко. Интересното е, че имаше адски много интерес от официални лица, от културни институти, с които работя, от хора, които по принцип им се ходи на нещо офлайн, нещо къде да се съберат, нали, да не са в Zoom среща, но сега го броим като нулева година, както доста други събития. Дай да разкажем за някой, който те първо се включва, какво е София Game Jam и каква е идеята на... Защото това е креативно събитие в основата си. Много хора си представят, като кажеш гейм събитие, ани хора се събират и играят. А е много повече от това. Разкажи концепцията. Да, то няма нищо общо. Много често са ме питали хората там ще играят ли игри. Не се играят игри. Това по-скоро е ориентирано за така една аудитория малко по-пораснала. Някъде след 16, може би 18 години. Хора, които са в... така имат афинитет към изкуството. Могат да са художници, могат да се занимават с 3D обработка. Може даже и да пишат. Имаме и такива хора. Но като цяло събитието започна от... нещо, което се нарича хакатон. Хакатон е маратон или състезание, без значение от какво е естество, но при нас са хора, които създават игри. Това е идеята. 48 часа ние им представяме, както и тема, т.е. обединени са около тема. Те се събират и в отбори, когато дойдат на това събитие. И трябва за 2 дни да направят игра или поне да се опитат сега, защото не винаги се случва това нещо. И е супер купон. В смисъл, това е толкова яко това събитие да го гледаш готово. Нали, много е тежко да се организира, ужасно е за организация. Просто защото са адски много малки пипкави неща, но когато съберат хората, енергията просто чак си оставаш и гледаш. Да го кажем, за 48 часа правят игра. Да. Видеоигра, компютърна игра се прави за 48 часа. Точно така. Мобилна игра или компютърна игра, някой прати VR игра. Спът ли там тия хора? Само те опитам в... Ами гледай сега, малко почнаха да се разнежват в началото, постоянно спяха човек. Беше пълно с хора, ние им даваме едни големи пуфове. Да. И те си спят, но сега вече малко се така, ние ще си отидем у нас, нали? Няма толкова да се занимаваме тук. Но да, спи се яко, когато има възможност, особено сега, когато са повече хора, защото всяка година увеличаваме броя. В началото започна с нещо около 50-60, а вече сме стигали до 140 бяха последния път. 140 човека на едно място, на една локация. Какво се случва с играта, която е, защото предполагам, че има няколко игри, които паралелно се създават от различните екипи. Какво се случва с най-добрата игра, тази, която печели Game Jam? Какъв е пътя нататък? Ами... По време на Game Jam хората, когато правят играта, те се кефят не само на кооперацията помежду си, а на това, че реално накрая ще представят пред публика. Да. Тоест имаме презентации и могат да събират освен хора, които са участвали, така и външни хора, естествено. Тогава, нали, най-големия сблъсък на интереси между игрите. Какво трива ръце на сблъсъка. Много е яко. Да. А иначе какво се случва след това? По принцип някои от екипите си остават като екипи и си развиват играта. Някои, знам, че са основали цели компании даже. Малки такива гейм компании, които независим. Се наричат инди. Да, или независими, индепендент. Случвало ни се всъщност една година, мога ли да казвам в имена на фирми? Може да правиш каквото си искаш. Чудно. Така, значи имахме една година менторшип програма, 6-месечна менторшип програма, която беше предоставена от едно от най-големите български студия, Ubisoft София. И беше много готин, защото самата игра, която избраха, беше на едни много мои близки приятели, които ми помагат по принцип с дизайна на Game Jam-а. Но играта беше креативна, беше избрана за менторшип програма и след това се разви до... не мога да ви кажа точно какво ниво, но знам, че доста промениха първоначалния изглед. Това събитие се състои обаче от две части. На мен втората част ми е по-интересната, защото като човек, който не се занимава с гейм девелопинг, частта с лекциите на мен ми е много интересна. Разкажи малко и за този аспект на Game Jam. Ами, да, в началото Game Jam преди много години, преди около 6 години си беше само хакатон. И когато аз влязох в организацията, понеже не бях от началото там, реших да
да направим нещо друго, бе, нещо да разчупим така, да не е само създаване на игри. Пък и в България тогава мисля, че бяха спряли такъв вид събития да се организират, конференции, т.е. лекции. И аз в началото това, което се опитах да направя, беше да вкарам български разработчици и чуждестранни. И така започнаха едновременно да създавам връзки с български студия, но и с чуждестранчо студия. Който беше още по-яко, защото мога да си говоря с някакви чужденци и някакви хора, които са от някакви гейм компании, понеже аз съм голям, нали, така, игра, очевидно. Очевидно, отвъд играя просто. Да. И се запознах с някакви хора, които от Полша, от Англия, от Франция, някакви, които никога не бих си представил, че мога да ги докосна, дори да си пише в Twitter или в Facebook с тях. Те бяха и тук на моето събитие и говорят, и ги снимаме, и супер, ходили сме на вечери даже с тях, което за мен е мега. Знаме, че е много важно за тебе. За конференцията тя е отделно, развихме не само да има конферентна част, а имахме и арт-изложба през 2020-та, имахме и за две поредни години нещо, което наричаме кариерен панаир, което не е нещо ново за България, но специално за гейминг индустрията, такова, доколкото аз знам, няма. Или поне с толкова много компании, защото там събираме около 9-10 компании на едно място, които могат да разговарят свободно с всякакви хора, които имат интерес да работят в индустрията. Три поредни дни, отиваш, безплатно е. Да, всичко е безплатно, освен, нали, хакатона, защото е малко по-специфичен. Но всичките събития, които правим, са тотално безплатни и стига, нали, да не се препълнат залите, което се е случило и преди. Между другото, това сега трябва да се каже, че това обикновено това събитие се случва края на януари, началото на февруари. Да. Защо сега не поехте по логичния път да направите онлайн събитие? За сега в момента замразихте проекта или ти ще кажеш на какво ниво общо е този проект? В момента 2021 до къде е стигнал София Game Jam? Ами, гледай сега, значи, аз много отдавна почнах да обмислям, то се прави поне 4 месеца по-рано преди това подготовката и си казах, че първо аз не мога да правя онлайн събития, не знам какво точно се случва там, може и да е много лесно, обаче аз знам за какво идват хората на това събитие, на София Game Jam. Те искат да се запознаят наживо, не само да си говорят, а да си разменят някакви неща, даже си пиват, нали, пиват си ми преди, малко около говорите си такива неща. Творчески, да. И реално допира физическата близост от това, което ги тласка да идват при нас. Докато на онлайн събитие ще да бъде, как да кажа, нямаш да бъде София Game Jam. Сухо. Нещо изключително сухо, да. И със сигурност чаха да дойдат много по-малко хора. Да. И наистина аз реших, че интересът ще да е много нисък. Даже направих една анкета и там попитах хората кое от двете предпочитат, офлайн или онлайн. И нито един отговор нямаше за онлайн събитие. Много е важно, значи това живо общуване за цялото нещо. Може би за всеки креативен процес. Като се замислим. Особо когато основна част и нетворкинга в цялото нещо. Не, е много интересно от всички различни артистични типове, които виждаш, кои са ти най-интересни. Защото на едно такова събитие ти имаш художници, ти имаш хора, които занимават с музиката в една игра, ти имаш хора, които са повече технически ориентирани, хора, които са тотално творчески и в арта. Как успяваш да комуникираш с всички? Защото са различни езици. Кажа? Да. Странно е. Обаче, първо, това, което не е странно, че имаме най-много програмисти. Да. Повече хора се ориентират в тази среда или поне толкова и повече идват. Обаче има супер забавни хора и сред програмистите, да не кажа, че повечето са супер забавни. Забавен програмист? Да, нали? Не е нещо, което е, как да кажа, в смисъл стереотипа не е такъв. Да. Забелязал съм също така, че има и хора, които се занимават с няколко неща. Примерно той не е просто художник на лист хартия или дигитално, ами примерно прави 3D неща. Може и да е примерно програмист и гейм дизайнер. Тоест понякога се преплитат нещата, които хората обичат да правят или които търсят. И най-често това, което съм забелязал е, че ако имаш една клика, която е от малко по-възрастни хора, примерно над 30, които си имат едно нещо, което правят. Точка. Малко по-възрастни хора като нас тук. Точно така, като нас тук. Тези, които още търсят, младите, те експериментират, те се опитват да напипат. Сега тук интересно ми е да рисувам, обаче в това съм по-добър, обаче сега къде ще отида, или пък кое търсят гейм компаниите в България. Да. Също това е някакъв ориентир. Така че, ако ме питаш как общувам с тях, мога да ти кажа, че всички е почти еднакво лековато. В смисъл, никога не съм имал някакви
проблеми, казуси или каквото и да е при нас. Просто всички са много, много ентусиазирани. Като си говорим за тези креативни хора, ти понеже пък имаш и друга професия, която се занимаваш с снимане в киното си, има ли много хора, които се преориентират от, примерно, от киното в гейминга? Защото, примерно, знаем, че в киното много малко, особено в България, малко работа има, докато все повече възможности за професия има в гейминга. Има ли такива хора, които се обръщат малко към гейминга? Ами, от това, което аз съм забелязал, не са много хората. Uh-huh. Или ако са такива, те идват по-скоро от частта от киното, където се занимава с специални ефекти. Да. CGI. Да, специални ефекти. Те лесно се ориентират вътре. Uh-huh. в гейминг средите. В гейминг разработката. Да. Но другите, ти кажа, не съм. Uh-huh. Виждал. Има хора, които много се интересуват от кино, но до там. Да. Занимават се игри, но само се интересуват. Съществува ли, сега понеже сме в нашия домакин, здравната телевизия Code Health, mm-hmm. и ви единствената здравна телевизия в България, няма как да не те питам, съществува ли все още митологията, че гейминга е в някакъв контрапункт на доброто психично здраве на един млад човек? Съществува, да, не и само в България, според мен и в света, макар че са малко по-различни причините. Да. Мога да ти дам един пример. Преди около една-две години ме засече една госпожа. Бях на някаква лекция или аз представях нещо. Не съм сигурен, но беше свързано с гейминг. Uh-huh. И тя дойде при мен и каза: виждам, че вие занимавате с игри, играете очевидно, обаче изглеждате по-зрял. Искам да ви питам нещо за сина ми. И тя ми разказа как сина играе много игри, с чудовища, с насилие и така нататък, 16 годишно момче. И казва, той не само играе игри, а и рисува някакви много страшни неща. И аз разпитах жената, тя каза, ами чудовища. Окей, нещо по-различно. Не, просто много страшни чудовища. И ми показа рисунки, и рисунките бяха страхотни. Mm. Смисъл, това момче просто не знам какво въображение имаше. И аз просто разпитах малко повече дали сънува кошмар или има други проблеми. Тя каза, не. Единственото, което аз виждам, е да рисува много страшни чудовища. Трябва ли да се притеснявам? И аз казах на жената, че според мен сина има страхотен талант. И това, че рисува в момента чудовища, това е просто някакъв интерес, който може би ще отмине или който е само в момента. Да. Но със сигурност трябва да продължи да се развива, защото тя искаше реално да го възпре. Uh-huh. от това да рисува. И според мен във видеоигрите няма абсолютно нищо лошо, ако ги приемаме както приемаме всякакъв друг вид забавления. Дали ще са книги, дали ще са филми, т.е. телевизия, каквото и да е. Аз съм израснал 24 или 26 години с видеоигрите. Виждате ли къде си, съм? Жив си. Тотално окей. Okay. Между другото, което казваш, много от хората, които ни гледат и се занимават по някакъв начин с изкуство, знаят, че да рисуваш такива фантастични чудовища е едно от най-трудните неща, които може да направиш, да нарисуваш, защото всеки може, да. Всеки виждал човек може да нарисува човек, да, обаче да си представиш нещото и да го направиш е много интересно, така че може би това е един скил, който само игрите могат да ти дадат и фантастичните филми може също. И не само това. Има чудовища и чудовища. Това, което съм виждал аз сред начинаещи артисти, такива, които идват на Game Jam, някои рисуват чудовища, рисуват ги добре, но са така доста нормални, стереотипни, големи. Заби нещо, чудовища, което прилича на животно. Обикновени чудовища. Обикновени чудовища. Чудовища, като чудовища. Просто някакви животни с малко по-приначени черти. Това, или извънземни, но пак е нещо такова много близко познато. Истински страшните неща е тогава вече си много добър артист. Uh-huh. Това, което не ти прилича на нищо особено познато и има нещо, което те жегва. Добре де, но не мислиш ли все пак, че хубаво е да се каже за игрите, супер са, сейф са, да, но ако се прекалява и се играе по 10-12 часа на ден, както с всяко нещо, тогава идват вече проблемите и това, от което много хора се притесняват, особено за децата им. Абсолютно, да. Сега сещам и още нещо бих добавил. Това, което в целия свят, но особено в България, не се следи, е когато се купува игра, когато възрастен купува игра на своето дете, те дори не подозират, че отзад на всяка кутия има едно стикерче, което казва реално тази игра за колко годишни е подходяща. Тоест, пише примерно до 13, нали, не е окей, до 16, до 18. И не само това, и пише какви неща включва играта, какви... Нещо, което може да повреди, примерно, на психиката на детето. Ако, примерно, има повече кръв или повече насилие и така нататък. Да. И реално, ако
Ако ти купуваш игра отзад, четеш стикера, то е почти като видеокасет ти едно да, време. Да. Да. И ако четеш стикера и видиш, а окей, моето дете на 16-та игра става за него, добре, вземи я. Нали, това горе-долу е много добър ориентир, за да разбереш какво ще бъде достъпно за детето ти. И да, наистина не е добре да се играе, особено 10 часа, то най-малкото физически ти ще изпиташ много видове дискомфорт, които би трябвало да те накарат да се оттеглиш. То също това клеймо според мен дойде от много така случаи, които дори смъртни имаше, за деца, които играеха по няколко дни без да спират, без да се хранят, без да пият вода. И не... някои 20 годишни, не само деца. Да, но да, случаите мисля, че повечето бяха с тинейджери. Бяха с тинейджери. Да. То е, също така трябва да споменем, че става дума за много малък брой игри. Тоест, те си да, смъртни. Те ги знаем, много, да. Много специфични игри. Само за тях става дума, и основно в азиатски страни, т.е. по-източна Азия. Да. Да, за такова съм чувал най-много. Да, така. Много така интересно, че всъщност ти говорим си тия неща, ти си ни приятел, зрителите може би не знаят, но ти си учил психология. Но се занимаваш с много различно нещо, в което има и доза психология, но всъщност ти по професия си филмейкър. Сега някой като чуе филмейкър и си представя, че правиш филми. Да. И да, и не. Обясни точно каква е твоята работа и какво е това чудо на 21 век филмейкър. Ти си не си нито оператор, нито монтажист. То е нещо. Разкажи ти за това. То е и оператор, и монтажист, и понякога режисьор, и озвучител. Звуки, и организираш и много неща, да. Ами, според мен, с появата на тези фотоапарати, които могат да снимат видео, вие знаете, тогава се пръснаха много хора, които започнаха да си купуват такава техника, тя стана достъпна, можеше да се снима с нея по-лесно. И реално аз съм едно от тези деца. Това, с което се занимавам, реално е нещо, което... DSLR децата, може така. DSLR децата. Като индиговите деца, DSLR децата. Точно така. Да. Наложи се, всъщност и много клиенти го поискаха, ти да си всичко. Ти да си видеограф, т.е. ти да можеш да записваш и звука, ти да организираш и хората, ти да им казваш какво да правят или да говорят или да застанат. Много-много неща. А как отиде от психология към това? А, интересен въпрос, да. Благодаря ти. Ами, отказах се от психологията, защото когато завърших бакалавърската степен, се оказа, че ти нямаш много пътища и всичките пътища, които можеш да минеш, аз много харесвам психологията. Нали? Това не означава, че 4 години съм ги изгубил. Ето така. Разбрах, че който и път да поема, изисква адски много години, за да станеш професионалист. И като казвам адски много години, т.е. да започнеш дори да ставаш професионалист. Примерно, взимаме психотерапията, без значение в каква школа. Искаш се нещо от сорта на 7 години, за да започнеш да практикуваш, не да станеш професионалист. Не. Тоест, между 5 и 7, нали, сега да не говоря пълни глупости, но представете си как вие завършвате на 23 години и вие те първо ще започнете да работите на 28. Да. Тоест, ти както си учил до сега, още толкова имаш да учиш. А това са години, в които имаш специализация или какво се случва в тия години? Ами, първо... Стаж или какво е? Да, но не е само стаж. Ти първо започваш, първо на теб трябва да ти направят една дълга така психотерапия. Да. Тоест, ти минаваш през това. Сякаш да се изчистиш. Okay. Терапия, наблюдение, т.е. ти наблюдаваш как се правят нещата после. Стаж и така нататък, но много дълго време. И реших, че това е доста готино, обаче аз нямам търпението и времето да... Да не можеш да работиш. Да не мога да работя, да. А и реално тези терапии, които изискват по-малко време пък, не ми харесваха. И логично почна да си търся нещо друго. Седи мой колега от курса по психология, решихме да правим нещо тотално аматьорско. Да станем нещо като влогъри, нещо като хора, които правят ревюта на филми, обаче на нещо, което тогава нямаше 2010 година. Да. Български филми, т.е. чуждестранни филми снимани в България. Екшън филми. Това беше канала ви. Това беше в началото, да. Това беше в началото... Спомни го този канал, легендарен. Екстра Чиз ТВ. С Z. Мисля, че при вас съм виждал този филм с Уесли Снайпс, който слиза на летището, после тича по пазара на Лъвов мост, пазара, женския пазар. Не знам дали беше Уесли Снайпс. Кътвата с Англия после. Той има много такива филми, да. И ние тогава подбрахме... Но както и да, идеята тръгна от това. Хареса ми да монтирам. Първо само монтирах и водех. Както казах, супер аматьорско, обаче малко по малко си казах,
че това не е лошо, бе. Аз много обичам да гледам филми. Чакай да видим сега тук как се снима. Почнах да чета адски много книги, между другото. Не съм ходил на никакви курсове, но почнах да си намирам книги за фотография. Първо аз започнах с фотография, нали, там разни обикновени неща, като композиция, светлина, нали, се учи. И изчетох адски много книги и си казах, чакай сега, стига съм чел, дай да почнем да снимаме. И малко по малко започнах, нали, както знаете, първо без пари да помагам на приятели и се издигаш нагоре. И впоследствие това стана твоята основна професия, да, което е жестоко, защото ти си self-educated, самонаучил се благодарение на интернет и на интересите си и превърнал това в професия. Какъв съвет би дал на многото хора, които са любители филмейкери в момента и снимат YouTube видеа, но искат това да стане тяхна професия? Какво би дал ти от твой опит? Ами бих казал първо да търсят референции за нещо, което те искат да правят или това, което в момента правят, но да търсят най-доброто. Т.е. да се учат от най-класното. Дори те въобще не могат да постигнат и една десета от това. Да. Просто гледайте ги тия неща, ще се вдъхновите. Със сигурност ще се вдъхновите, при мен така се случи. И много практика. Това, което аз малко късно открих е, че не трябва само да четеш, не трябва само да си говориш с твоите приятели, а тук като поставиш лампата, там става по-добре, или като сложиш там камерата, или като снимаш не знам си каква камера. Сядаш си на газа и почваш да снимаш дори и глупави неща в началото, но много, много, много работа. Много работа. Сега чувам много наши приятели, познати с класическо кинообразование, които си кажат, абе сега той от интернет се учил, пък хем си снима, пък хем монтира и накрая сигурно сам ще си го гледа. Как би отговорила тия хора, защото очевидно света се променя, очевидно има и други начини. Какво би отговорила един такъв човек, който би, нали, така, би те нахранил? Ние като възпитаници на академията. Да, на академията да питаме така. Ами това е нещо, което между другото майка ми постоянно говореше. Ти никога не си учил в университет тия неща, как, нали, ще излезе нещо от теб? И малко по малко почна, нали, да изкарвам пари, тя как гледа, така съмнява се, нали. Казва си, добре, не са лоши нещата. До ден днешен все още чувам това упректе, че нали, ти не си го учил, това няма как да ти изкарва пари. Виждате, случва се. Ами какво бих казал? Бих си поговорил с такива хора, бих искал да видя какво мога да науча от тях. Защото мисля, че аз по никакъв начин не съм по-добър от хората, които са завършили такова образование. Даже им завиждам. Те могат да научат нещо пък и от теб, защото се сблъскват с някакви реални... Ами знаеш, аз съм скромен човек, може и да не научат нищо. Мога да правя някакви неща, горд съм от някои от резултатите си, но постоянно се уча, в смисъл това е. Мислиш ли, че все повече и повече в нашето време, на нашето поколение, на следващото, което идва след нас, този модел на преквалификацията в 20-те и в 30-те става все по-често срещан? Ами да, виждам го това нещо и в млади хора, с които имам допир, особено с брат ми, понеже той е на 20 години, сега ще стане 21. И при него има това търсене. Той примерно се интересува от... Той се интересува от някакви младежки неща, като примерно музика, иска да прави битове, иска да кара скейт, иска някакси да го монетизира това нещо. Обаче от друга страна си казва, добре, да, аз го обичам това, ама виждам, че някакси няма много хора, като, нали, които да правят тази професия. Няма пазар голям. Няма такъв пазар и в същото време, нали, учи едно нещо в университета, учи пиар и си казва, окей, ако, нали, завърша това, може би в бъдеще мога да се издигна до нещо по-професионално в пиар средите и това ще ми донесе пари. Обаче супер много обичам да правя музика. И виждам това разкъсване и си мисля, нали, не мога да съм Ванга и толкова, обаче може би ще стане нещо като мен. Ще завърши това образование и по принцип за моите хора. Завършват едно образование, тестват го да видят веднага дали ще им допадне и ако не стане, се ориентират към нещо друго. Но според мен е важно не само интересите и това, което се учи в университета, ами и приятелите, защото при мен беше така. Ако нямах тези приятели, с които споделяхме някакви общи готини неща, нямаше. Същевременно аз гледах една статистика, която казваше, че всъщност българина в пъти по-малко сменя професията си, отколкото западноевропееца. За сега. За сега, обаче това, което ми казва той, виждам, че младите хора пък тръгват точно в тази посока. Не ги е страх да пробват различни неща, за да видят къде може да се получи нещо. Ами според мен ги е страх, обаче ако има някой, който леко да ги изжегне и каже, дай,
Да. Ай, пробай го това. Пробай тук другата посока, нали? Защото трудно им, особено на около 20 години, аз си помням, когато аз бях на толкова, беше много трудно да си кажеш, да, аз ще работя нещо готино в бъдеще, защото ти не знаеш какво можеш, ти нищо не можеш за още. Ти се учиш, ти си на едно кръв, както казвам в видеоигрите. Съществува обаче и идеята, че това е нож с две остриета, защото ако прекалено дълго се разхвърляш на различни места и си казваш, абе, ще пробвам и това, в един момент може да се окажеш около 40-те, в момент, в който ти нямаш достатъчно натрупано знание да работиш професионално каквото и да било. Тия часове и тия години, които другите са отделили, ти ги нямаш. Точно заради лашкането напред-назад. Така че и това го има според мен като възможност. 40 години са... Идват за всички ни. И понеже 40-те лека-полека наближават за всички ни, да те попитам вечния въпрос, който задаваме на всеки наш гост. Фил, как поддържаш своето здравословно състояние физически, ментално и психологически? Ментално и психологически са, знае, едно и също. Абе, не е семе. Айде ще го задам така. Духовно и психологически. Духовно, да. И психолози. Добре, ще почнем от най-лошото ми здраве от трите вида. Да. Здравословното. Значи аз по принцип, нали, да чукам на дърво, боледувам изключително рядко. Като боледувам, нали, ако ме удари някаква настинка на 2 години, това е тотален космет. Иначе здрав като това колко. Това от гена ли е според тебе? Или полагам. От ръки. Нямаше как да се. Така, нямаше как. Споменаваш ръки, аз знаеш, че съм голям ценител, обаче от както станах на 31, като чили алкохола трябваше да се понамали. Ето, това е. Доста драстично трябваше да се намали. Никога не съм бил някакъв пияч, но сега в момента влияе много по-усилено, отколкото като бях по-млад. Да. И затова алкохола в момента ми е на някакви много манички дози. Ако пия веднъж на 2 седмици е, нали, тотално достатъчно. Да. Гледам да не ям никакви тестени изделия, обаче обожавам сладкото, това не мога, знаете. Знаем. Да, но се чувствам супер. В смисъл, дори да съм малко по-обемен, както казва приятелката ми, тя много ми казва, добре, че ти не си клющав. Добре, че си намерил начин. Не, просто тя го сервира. Да. Се чувствам страхотно. В смисъл, нямам никакви проблеми в момента. Духовно, да ти кажа, това, което установих сега, особено покрай цялата 2020-та, е, че аз имам изключително голяма нужда да съм до хора. Тоест, вкъщи, повече от една седмица сам, да не кажа и половин, кошмар. Аз постоянно гледам да съм заобиколен от хора, постоянно гледам, вие знаете, да се виждаме вечерно време с разни хора в техните домове. Така наречените суфри. Суфрите, да, трапезите. С ограничено количество хора за спазване на мерките. Да, винаги. Да, под 15 и на метър и половин разстояние. Точно така. Под 15, не, аз в какви партията. Няма такива. Да, и за духовното? За духовното да ви кажа, момчета, почти, много е странно, но не гледам почти никакво забавление, не консумирам. Книги ми е много трудно да се съсредоточа. Чета, макар че имам 4 книги в момента на нощното ми шкафче. Аудиокниги? Опитвал съм. Даже ми подариха 3 месечен абонамент, но да ви кажа, да. Не ми е по-лесно. Много е странно. Много е приятно, много се кефя. Обаче, не остава. Мога да чета, забелязах, че мога да чета да слушам нехудожествена литература, техническа, маркетинг, научна, някой психолог, примерно на художествена литература, тотално не мога вече да консумирам, много трудно. Мислиш ли, че по-скоро е липса на тренировка на attention span, което е фокуса на вниманието? Абсолютно мисля, че е проблем на... Макар че аз като малък адски много книги съм изчел, в смисъл не бих в момента на някой му казал, отивай да четеш книги, нали, да му се карам, но виждам, че при мен просто се получава същото нещо. Твърде много дигитализация, твърде много екрани, както се нарича, екран в джоба, 2 екрана пред мен, защото аз съм монтажист, имам голям телевизор в хола. Изобщо много по-трудно е после да седнеш пред един бял лист хартия с думи. Да. И Филкъм, имаш една минута да ни кажеш, да ни кажеш какво се случи с Game Jam, ще има ли Game Jam тази година, работи ли се в тази посока? Ти знаеш, че то е януари месец, което означава, че вече в февруари няма как да се случи. Мисля нещо, ако се разхлабят много мерките, да направя към края на годината, но най-вероятно
чак следващата година, януари, ще се случи каквото ще се случи. Стискаме палци да стане и много ти благодарим, че ни гостува до 180 градуса, а вие останете с предаването, следващото предаване, което е ефира след нас и с програмата на Code Health TV. Чао!